от сега иде. Това да не е жената на Наруто, направи Наруто поза. Направи Наруто поза. Аз не знам къде има Наруто поза. Ето я, Спаркъл, Джуел Хармони. О, вау. Коя е тази дива? Може да си какво? Как си анимира косата, не те срам, братле. Какъв беше този каубой, бе? И хал, бе. Величка, много ми харесва лерването от дрехи майка. Ти ли те облече да не ти е студено? Защо мамка му, бате, дадох тема и слейнахте на тази тема, не мога ви на хейта. Така, това е kinda абсолютно копия на моето. Аз не обичам копирачи. Буквално си влязал, видял си моето и си го направил по-зле. Айде, първото място, мерси. Не съм в топ 3. Как си отворя сега главата? Как си отворя главата? Коя е тази дива? Коя е тази дива? Тя е дива! Тя е неповторима! Тя е дивна! Чакай, те не те обичат както аз те обичам. Та, която е готова за бой. Ей така. Бам! Готова за бой. Бам! Готова за бой.